Не, приятелю, това не са буламачи, както ги нарече ти. Знаеш ли какво е това? Това е храната, с която аз израснах и не ме е срам да го покажа това нещо. За теб може да е буламач, за мен не. За това са имали моите родители, баби и дядо, с това са ме хранили. И да ти кажа, не се оплаквам, напротив. С каквото са могли хората, това са ми давали. И съм много горд с това нещо. Не, че не мога да си позволя да ходя по ресторанти и по разни други неща, обаче просто нямаше ни идея колко вкусна е тази храна. Нарече ме селянин, не зная защо, нямам си никаква идея, не се обиждам от това нещо. Само искам да знаеш, че ще продължавам да си живея на село, защото тук са моите корени, моите спомени, обичам си къщата и двора и животинките в него. Радостен съм, че съм отгледан така по този начин. Много съм радостен. Ще продължавам да живея така. Ти бъди здрав, бъди щастлив. За мен това е моето щастие.